Бахни как гадно е, гледай. Бахни как гадно пие, баси майка. Да. Много зле. Тия са се напили. То се е напил, то се е напил. Аз ли бе? Той ми каза така да направя. Аз ти казах така да направя. Ти ли направи така да кажа? Аз ли? Ти още, въпреки всичко изглеждаш много културен, не бил майка. Какво каза ти да направя? Защо каза така да направя? Кое направя ти аз да направя? Какво се смея? Защо да направя? Той направя. И този също. Ето аз виждам да го направя. Къде снимай към мен? Няма нататъка. Тук снимай. Сега аз ще направя. Защото този не направя. Чай сега. Ще се оплюх. Аз се оплювам. Когато говоря, не приказвам. Обаче направя. А ош, кое? Не се смейте. Аз ще направя. Обаче като... Някой те гледа оттам. Виждам. Той ми каза така да направя. Аз ще направя. Как се гаси сега? Там.